Здравейте, аз съм Снежана Тенева и съм консултант за висше образование в САЩ. Успешното завършване на бизнес програма в САЩ често се разглежда като предпоставка за започване на високоплатена ръководна работа на ръководни позиции в управлението на фирми или в предприемаческата сфера. Днес ще отговоря на 21 често задавани въпроси относно академичната бизнес степен. Кои са основните предимства на бизнес програмите в САЩ? Бизнес обучението в САЩ развива умения, които са от съществено значение за успешното управление на всяка една компания. Тези умения включват критично мислене, решаване на проблеми, комуникация, работа в екип и вземане на решения. Какъв е фокусът на обучението по бизнес? Бизнес обучението се фокусира върху теориите, които движат бизнеса, включително администрация, управление, анализи, маркетинг и финанси. Академичната бизнес степен може да бъде на различно академично ниво – бакалавърска бизнес степен, магистърска или докторска. В зависимост от програмата, бизнес училището може да предложи общо бизнес образование или допълнителни специализации и концентрации в областта на счетоводството, предприемачеството, международния бизнес, управлението на здравеопазването или други. Полезна ли е академичната степен по бизнес? Дали академичната степен, която придобивате, си заслужава необходимото време и финансова инвестиция, ще зависи от вашите индивидуални академични и професионални цели. Ако желанието ви е да влезете в бизнес сфера, наличието на образователна подготовка, специфична за желание от вас път, може да ви помогне да придобиете основни познания и да ви подготви да общувате с бъдещите си колеги. Въпреки че получаването на бизнес диплома не е единственият път към бизнес кариера, специалността бизнес е сред най-желаните не само от американските, но и от международните студенти, като преди нея са само инженерните науки, компютърните науки и медицината. Това предполага, че студентите, които завършват бизнес програми в САЩ, обикновено са по-удовлетворени от образованието си в сравнение с тези, които изучават други специалности. Какви са изискванията за получаване на бизнес степен? Много бизнес програми изискват завършване на специфични колежански курсове, преди да можете да обявите бизнес специалност. Те обикновено се състоят от основни курсове по математика и бизнес курсове на начално ниво, като въведение в финансовото счетоводство и принципи на управлението. Обикновено от вас също се изисква да преминете тези курсове с отлична оценка. Какви умения или опит трябва да притежавате, за да получите бизнес диплома? За да бъдете приети в бакалавърска бизнес програма, обикновено не се нуждаете от практически опит. Дипломата ви за средно образование е достатъчна. За магистърските и докторски бизнес степени обаче, особено за MBA програмите по бизнес администрация, може да се изисква и известен професионален опит в допълнение към отличната диплома за придобита бакалавърска степен, без значение в каква академична област. Управленският опит може много да ви помогне, особено ако кандидатствате за престижна MBA програма – магистър по бизнес администрация. Какви са типичните работни позиции, които изискват бизнес степен? Има стотици работни места, които изискват или предпочитат да имате бизнес диплома, например специалист по човешките ресурси, инвестиционен банкер, счетоводител, бизнес анализатор, кредитен служител, контрольор, продуктов менеджер, акаунт менеджер, маркетинг менеджер и менеджер продажби. Може
дори да откриете, че академичната бизнес степен може да доведе до работа в области като търговия на дребно, медии и консултации. Каква е средната заплата на специалист с бизнес диплома? Средната заплата на бизнес специалистите зависи от достигнатото академично ниво и областта на концентрация. Обикновено, колкото по-високо образование имате, толкова по-висока е заплатата ви. Някои други фактори обаче могат да повлияят на вашата заплата, като предишния ви трудов стаж и индустрията, в която работите. Данните от Бюрото по трудова статистика на САЩ показват, че като цяло по-високата академична бизнес степен може да увеличи доходите и да намали опасността от безработица. Средната заплата за специалисти с бакалавърска степен в рамките на една година е над 77 000 долара, докато средната годишна заплата на специалист с магистърска степен е над 90 000 долара, а средната годишна заплата на специалист с докторска степен по бизнес администрация е близо 110 000 долара. Колко печелят бизнес специалистите в сравнение с останалите специалисти? Отново според Бюрото по трудова статистика на САЩ, средногодишната заплата за работни места в бизнеса и финансите в САЩ през май 2023 година е била малко над 79 000 долара. За сравнение, ето средните годишни заплати на специалистите в други професии. В сферата на обществените и социалните услуги – 52 000 долара. В сферата на компютърното програмиране – близо 100 000 долара. В сферата на образованието, обучението и библиотечното дело – около 60 000 долара. В сферата на здравеопазването – 81 000 долара и в сферата на медиите и комуникациите – 62 000 долара. Къде можете да работите като специалисти по бизнес администрация? Тъй като програмите по бизнес администрация са почти всеобхватни, завършилите могат да работят практически навсякъде, докато някои академични степени подготвят студентите да работят в тясно дефинирана академична област, като например журналистика. Степените по бизнес администрация позволяват на завършилите специалисти да навлязат в различни сектори на индустрията и да заемат различни позиции. Можете също така да започнете и собствен бизнес. Позициите в областта на обществените поръчки, човешките ресурси, здравеопазването, рекламата и управлението обикновено изискват академична степен по бизнес администрация. Като магистри по бизнес администрация ще можете да работите в финансовия и здравния сектор или като офис администратори за малки и професионални предприятия. Ако искате да напреднете по корпоративната стълбица, академичната степен MBA често се изисква за ръководни и изпълнителни позиции на високо ниво. Какво е MBA? Магистър по бизнес администрация или MBA академична степен е диплома за висше образование по бизнес и мениджмънт с акцент върху лидерските и управленческите умения на студентите. В MBA програмите ще изградите здрава основа от бизнес практики, докато освоявате умения в области като корпоративни финанси, дигитален маркетинг, бизнес стратегии, управление на операции, лидерство, организационно управление и други. Колко време отнема получаването на MBA академична степен? Обикновено завършването на традиционната програма, която осигурява академичната степен магистър по бизнес администрация като редовни студенти, отнема от 1 до 2 години. Някои
програми предлагат на кандидати за MBA програми, които притежават бакалавърска степен по бизнес или значителен професионален опит, ускорена MBA програма и възможност да получат дипломата си само за една година. Задочните и онлайн MBA програми, както и MBA програмите за ръководители на средно менеджерско ниво, могат да отнемат от 18 месеца до 3 години в зависимост от учебната програма. Какви са разликите между редовната MBA програма и нейните разновидности? Задочна, ускорена и дистанционна MBA програма. И трите програми са гъвкави и дават възможност на студентите си да балансират работа на пълен работен ден с образованието си. Въпреки това, докато Executive MBA програмите са предназначени за професионалисти с 10 до 15 години опит, задочените и дистанционните MBA програми привличат студенти с по-малко практически опит. Съдържанието и изживяването в тези три вида MBA програми наподобява това на редовната MBA програма. Просто тези три MBA програми се предоставят извън нормалното време за обучение. Дистанционната MBA програма се провежда онлайн и предлага допълнителна гъвкавост за студенти, които едновременно искат да получат MBA диплома и не могат лесно да пътуват до университетския кампус. Колко време отнема една онлайн магистърска програма? Някои магистърски програми, като магистърската степен по менеджмент на University of Illinois Urbana Campaign, могат да бъдат завършени само за една учебна година. Завършването на други магистърски програми може да отнеме 2 или повече години. Кои са най-добрите Executive MBA програми? MBA програми за ръководители на средно управленско ниво. Има няколко организации, които класират Executive MBA Programs въз основа на критерии като академични курсове, стандарти за прием и процент на назначените на работа специалисти с придобитата академична степен в рамките на 6 месеца след завършване на програмата. US News and World Report актуализира своя списък на най-престижните MBA програми всяка година. През 2024 година списанието определи като най-добри следните 5 програми за Executive MBA. University of Pennsylvania, Wharton Business School, Northwestern University, Kellogg Business School, University of Chicago, Booth School of Business, Columbia University и Duke University. Fortune също предлага класация на най-престижните Executive MBA Programs, като използва малко по-различни критерии. Тези класации могат да бъдат полезни инструменти за сравняване на различните програми, но в крайна сметка е важно да изберете програмата, която смятате, че е най-подходяща за вашите цели и потребности. Вярно е, че някои компании гледат благосклонно на кандидати за работа с диплома от топ Executive MBA програма. Важно е обаче да отбележа, че тази диплома често идва с по-висока такса за обучение и посещаването на средно класиран университет няма непременно да ви изключа от предимствата на Executive MBA програмите. Мога ли да продължа образованието си с Executive MBA програма след получаването на академичната степен MBA? На теория, ако вече имате MBA степен, следването в Executive MBA програма може да се окаже излишно. Ако обаче сте нетърпеливи да продължите бизнес образованието си след получаване на MBA академична степен, може да помислите за докторска програма по бизнес администрация или да разгледате програми за професионални сертификати, които могат да засилят уменията ви в нови области на бизнеса.
Еднакви ли са академичните степени DBA и MBA, Doctor of Business Administration и Master of Business Administration? Двете академични степени са различни, но имат и някои прилики. И двете степени могат да се считат за крайни, най-високи академични степени за специалисти по управление на бизнеса. Въпреки това, по-малко хора са завършили DBA програми, което може да ви помогне да се откроите, когато кандидатствате за нова работа или сте готови за повишение. Какви са изискванията за прием в най-добрите MBA програми? MBA програмите, класирани високо в класациите на US News and World Report, Fortune и Bloomberg, обикновено изискват средни резултати от американския стандартизиран тест GMAT, Graduate Management Admissions Test, от около 720 или 730 точки при максимален резултат 800 точки. Резултатът над 730 точки обикновено се свързва с по-висок шанс за прием, докато резултатът под 730 точки обикновено се свързва с по-нисък шанс за прием. Какви работни позиции могат да се получат с степен по администрация на здравеопазването? В допълнение към традиционната специалност администратор по здравеопазване, специалистите с бакалавърска бизнес степен по администрация на здравеопазването също могат да бъдат подходящи за редица работни позиции в сферата на здравеопазването. Техните средни основни заплати според данните на Glassdoor са следните. Менеджер на програма за здравеопазване над $103 000, анализатор на политиката в здравеопазването близо $91 000, клиничен ръководител над $88 000 средногодишно, здравен консултант над $88 000 средногодишно, менеджер човешки ресурси близо $82 000, менеджер на лаборатория близо $73 000, менеджер на стоматологичен кабинет близо $58 000, специалист по медицински финанси близо $49 000 и менеджер медицински досиета близо $47 000 годишно. Какво представлява академичната степен магистър по финанси? Академичните степени по финанси включват бакалавърска, магистърска и докторска степен, присъдени от частни и държавни колежи и университети. Дипломната работа за степените по финанси обикновено включва счетоводство, статистика, финансов анализ, финансов мениджмънт, икономика и пазари. Някои финансови програми предлагат специализации в области като счетоводство или управление на бизнеса. Трудна ли е програмата по финанси? Специалността финанси изисква да посещавате курсове по икономика, счетоводство, математика и бизнес, наред с други свързани предмети. Поради тази причина може да е предизвикателна програма за някои, които нямат толкова опит или обучение в тези области. Каква е разликата между специалностите счетоводство и финанси? Студентите и в двете специалности по счетоводство и финанси посещават едни и същи курсове от началото на обучението си, но ключовата разлика идва от плановете им за по-нататъчна кариера с придобитата академична степен. Финансовите специалности обикновено водят до кариера в банкирането, инвестирането или финансовите услуги, докато счетоводните специалности обикновено подготвят студентите за работни позиции като счетоводители, аудитори и данъчни специалисти за компании или държавни агенции.
В следващите лекции продължаваме темата за избор на специалност с програмите по изкуства и хуманитарни науки. Трудно бихте могли сами да се справите с избора на специалности, особено с процеса на кандидатстване за прием със стипендии в акредитирани американски колежи и университети. Обадете ми се или ми пишете, за да оговорим 30-минутна безплатна консултация и да сте сигурни, че не оставяте нищо на случайността. Благодаря ви, че бяхте с мен.